Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на Карисмод Педобер. Нямаше как да не направим и един такъв коледен епизод, защото и в играта педото е дигизирано като дядо Коледа. Така че вие ако желаете още Педобер през следващата година, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, защото ни остават по-малко 3000 човека до 520 000, а това е целта ни до края на годината. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Кучо, ти си куч. Е, котка с рубца. Е, познай кой не е педо. Не знам, само виждам, че сме миньони и че кликнах точно преди да пусна записа и очите са ми кърваво червени. А ти да не си с нов скин? Не, не си. Не, имам, аз имам много нови скинове, но си ползвам Among Us скина. Да, чакай да си взема всъщност. Така. И познай, едното педо е АФК и другото ще си нафарми убийства. То даже лефтна! Ох, изкарах си акъла, че е до мен. Еми, то е само едно педо. Имам някакъв буркан на главата, брат. Вас ела тука, виж ми буркана на главата. Чакай малко, внимавай. Имам яйце или буркан. Той не може да се качи. А! И да, брат, каква тази светлина, защо е толкова могъща? Дядо мраз! Дядо мраз... Той няма такова джамбуст! Той няма джамбуст! Той му личи по скачането! Няма да може да давам подаръци тази година, защото не си е купил джамбуст. Василе, това е голяма грешка. Искаш ли яйца? Искаш ли да ти хвърля въже? Монстре! Дръп! Хеликоптер! Не! Ти си ненормален! Ти си ненормален! Той няма да ме види. Гледай го, гледай! Ха-ха, той верно не те видя! Какво ти казах? Взех си две неща. Айде, бягам. Не. Мале, на екрана колко забавно изглеждаше. А, перото се самоуби. А, сериозно ли? Добре, аз си използвах парите. Така да е, то лефтна, защото не знаеше какво се случва. Затова, хора, никога не избирайте този мап. На този мап, просто освен да тролиш друго, не можеш да правиш. Наистина, твърде е голям. Василе, може ли да се качиш пак отгоре, защото искам да ти покажа нещо. И да ми кажеш дали при теб е така. Чакай, че не можа да скоча. Тръгнаха педо. О, добре, тези играят. Не мога да скоча! Айде бе, брат! Айде, не че идват! Не мога да скоча! Идват! Успях. Защо нямаш глава? Ще да те питам, при теб има ли глава? Не, но си адски бъгъв. Ау. Защо съм топка с някаква стока от седете си за отгоре? Защото си си сложил някакъв хед явно. Нямам никаква. Виж! Знаеш какво, подавам я. Варели с... Оправи се. Да, варел с кисело зеле. Дай да го избутаме до там. Айде. Дай да го блъстем към педото. Внимавай само да не дойде педото. Ох бе, какво правиш? Колега, вместо да ни свиркаш, помогни ни. Танцува ни тука. С копирайтната музика. Ей, сега ще го... Стой! Варела. Стой! Стоп! Така. Малко натам. Като перото идва, тогава го хвърляме. Ще играме това. Донки Конг. Да. Ама не е направо, не е направо. Не бе, не го ритай! Стоп! Сук такъв! Стоп! Съсипай! Не! Варелчето! Няма да те изоставя! Ти си ненормален. И го направи сега, нищо. Имам лодка. Имаш лодка, да. Имам и пръкосмокачка пред стаята също. Буквално аре, нищо не правиш. Какво правиш, брат? А виж бебето, отивам при него. Къде има бебе? А, някъде има бебе. Чакай, бата, че му са ми потече на гъса. Аз се качих на парзалката. Виждам бебето, той ще опита да ми направи някаква мизерия. Да, защо не мога да... Мале, те са... А, добре. Качих се. Стоп, парзалям се! Гони ме! Аз се парзалям бавно на парзалката, която идва точно към него! Помощ. Един умря. Аааа! Брат, точно и под мен, и над мен! Май ме загуби. Въй, мен обаче ме гони! Ох, добре. Помощ! Супър на този, който се жертва, за да ме спаси. Монстре, аз ще умра! Къде си да ти помогна? Нямам стамина вече. А, видяхте. Сега ще го пресрещна. Но стамина! Нямам бе! Остави ме! Горкият Shadow Hex. Ау! Ей, колега. Ау! Умрях. Е, няма, аз бях в много кофти ситуация. На парзалката и под мен и пред мен педо. А тя ме хлъзгаше бавно надолу. Гледаш кой ще... А, хеликоптер!
Ето го, тук го дропна, бързо, докато ги няма. Къде бе? А, лад! Е, не! Ти си пълен вързия! Ма то е спокойно, то само букуци. Мачък, ти си жив. Котката е. Слуга. Леле, ма тя верно е имало. Съществува. Защо този скин е на педобер? What the fuck? Няма да има следващо скинче. Те пичуете, почеха ръкля като куме. А Васе, няма да се скрим този път на друго място. Това виж педо. Чакай. Ала да се съберем горе. Едното е афака. За скока. А той двете са афака. То спечелихме. Верно. А, тръгна. А не, мръдна. Ти внимай да не би да провалиш скока. Добре, аз го на Васко. Пич, аз мога да скачам. Ела насам. Да разгледаме нещо. Много интересно. Ще кажеш, че не сме били тук 10 000 години. Ела да бутнем лодката. Лека по лека се бутва. Трябват ни още конски сили. Или в случая амонгъски. А, пич по-обредя, да бутнем лодката във водата. Страни. Е така. Хайде да... Брат, мисля, че сме твърде немощни. Ето. Бутаме. Проблема е, че трябва стичане. Трябва да пусна first person, така не става. Така буквално не виждам нищо. Чакай, че стамината ми почти свърши, стой. Пейдо! О, не. Той ме гони мен! Умри, монстре! Умри! Елате всички при мен! Ей, а така него. Някой да ми... Дроп! Имам за дропа. Не. Той път е мой! Не мога да скоча, нямам стамина. Взеха ми кредита пред очите! Василе, не мога да се изкатеря, брат. Изсъхни! Ох, успях. Има ли имаше кредита, ама докато го фокусирам и го взеха. Еми, ти затова трябва да вземеш веднага нещото, което свети. Не да чакаш. Бавно фокусирам. Ела на парзалката отгоре, ако искаш. Чакай малко. Взех 1000 точки. Е, седам нагоре, чакай. О, педо те е умрял, здравей. Няма да има... Педо. Чакай да си взема първо парите, стой! Второ да си сменя скинчето. А, не, и той идва нагоре, той идва... Къде си, монстъре? Посредата на парзалката. Идвам. Идвам, че той е зад мен изрода. Чудесно, докарай го тук. Малко лоши тихна. Ама аз си обстави на пич, аз ще го докарам. Споко бе, споко ти. Той подгори друг. Той даже падна от това. Добре. Падна, видях го. Как, сега, къде си? Сега, поправим. Аз здравей. Еми... Ела насам. То освен да чакаме дроп... Еми, дроп ще чакаме. Проблема на този мап е, че или те гони, или не те гони. А, о, да. Той умря. Вау! Сериозно ли? Бате, вау! Те ще спрати да се самоубиват. Те се давят. Брадя да съм монстър. Няма да познаеш какво се случи тук, що? Аз съм сляпнали. Не мога да видя какво си, се случи. Сляп си. Имам идея. Остани афъка в базата. Най-лесно. Не, няма просто, да остана. Просто нали знаеш, че няма да остана. Нали знаеш, че ще ме хванеш за... Я да, докато мога да пусна first person-а. Айде, изчезвай. Няма да ме намериш. Чакай да ги изтребя тия шитърките първо. Младеш? Добре. Ева тук. Аз няма да коментирам. Айде, какво ти... направих? Така, време е за същинската част. И тя е да умреш. Е, този на Джоджото ще го направя на кюфтаци. Ако можеш да скочиш. Дори няма да го следвам него. А то тази врата не се затваря ли бе? Аз защо преди се опитвах да я затворя? Добре. Имам идея. Де то бе? Брат, дебнехте на куче и ти изчезна от някъде бе. Къде си? Чипи чапа. Брате, а трябва да дадат повече стамина на педото, това не е реално. Аз не мога да предвижа картата. Ами, да.
Ти го казваш за педото, аз съм обикновен бръмбар. Къде е мачката, бе? Къде падна мачката? Добре, убих го и този. А, тук нещо, какво си? Аре, бе! Аре, бе! Ай, ай, умри! Ма не ми прави бъни хопчета. Ей! Ще те убия! Така, ей, добре, монстре! Монстре, ще ти кажа къде съм. Аз съм в онази стайчка във ъгъла. Василе. Да. Добре. Заповядай ми. Ще направим на кебабчета. Ма къде е дропа, човек? А, не знам. При мен само не пуска дропове. Разбира се, разбира се. Стаечката въгъла. Ето, стаечката въгъла съм. Тук, виждаш ли ме? Здравей. Виждам те. Ай, мизерник. Дроп, ай как си тръгна! Ей, девелак, върни се веднага! Нямам стамина да тръгна, ми да, нямам избор, освен да се върна. Къде го, зареди ми стамината, къде е? Е, той на другия край на картата, брат, само да ме пребе гледа играта. Хи-хи-хи, ще се върнеш ли за мен? Искаш ли да ядем заедно вкусна торта с крем? Ай, не скочу, като ти казва, бе! Дай, гай, малумна, честно ти казвам, гледай! Гледай, бе! О, не! О, не! О, не! Той се... Искаш ли ти кажа нещо? Лъкни, знам как се качваш там. Дори не съм се качил там. Айде, бе, ти не, не реагира ли да скочи? Иска да те стресна. Ага. Еми, джиджи. Ай, чао, монстре. До свидания. До нови срещи. До нови срещи. Обни ми, затеших се. Ела да ме измъкнеш. Чао. Браво, таре, бе. Не, това е най-тъп. Не ми аз лепка няма. Стига, бе. Един път ще падна педо на най-тъпата карта, невероятно. Просто кринжвам. Нещастна, еми... глупава. Виж, поне ме позабавлява малко. Аз този рун ще играя само за дропа. Признавам си, ще се самоубивам. Дроп! Ами, взимай го. Бързо, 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 бързо! Пуза мене, пуза мене! Не! Къде отиде, бе? What? Аз го виждам, ама няма да ти кажа. Ама дропа изчезна! Наляво е! Напред, накъде тръгна, накъде тръгна? What? Не ме слушай, добре, майната. Ето! Напред, ходи от другата страна на стената! Ебавам се. А, бей! Накарах да излезеш. Може да го е фалил във водата. Той да е деспауна! Пропаднал е по-скоро под земята, не че е деспауна. За едно нещо дойдох и то не се и не случи. Го получи. Аз съм при крейта, дето пада по принцип. Добре, идвам при теб. Айде. Да ти флексна с скинчето. Да ми флекс, защото аз ще ти флексна два шамара през главата. На здраве. Мерси. Някъде около зоната за това. Ето те! Мале, и това ли ти се падна? Да, ми се падна, да. Я да те видя. Но, виж какво мога да направя, гледаш? Гледам. Така, стой, сега ще видиш. Брат, ти си така? Чисто бял, бе. А, стой така! Аз ако чакай, съм педо и го направиш това, така, няма да те убивам. Чакай, сега, това е малко прекалено да стана така до края на клипа, само ти го показвам, че може. Не, не, ма, ти се става песен. Музика в клипа ми неща да има. Между другото, те гласуват да сменят мапа. Не знам какво не им харесва на този мап. Проблема е, че педото, идва някъде. Педото съква. Ето го над нас е. Къде над нас? Към другия свят, Васе. Аз дори не знам как се влиза в другия свят, пич. През тунела! Така, идвам насам. Тук някой е умрял. Леле! Той влезе в тунела. Той влезе в тунела. Не знам как ще взима клепото от това. Той, чувам го. Просто... някъде тук е. Не, той влезе в другия свят. Ама то са две, нали знаеш? Да, да, ама той до тук няма въобще. Аз съм пред тунела отново. Здравей, пич. Така, аз съм тук. Този си има... о, играчка педо. Браво, браво. Педачка. А, да. Ами аз мисля да отида да проверя в другия свят, защото там някой подпуска дропа. Дядя Шарик не може да играе. Той е афака дори.
А, свърши рунда, мая, стреснах се. Някой да ми подари кутийки флот. Е, ти знакляваш. Добре. Искам да отида на някой гивой, който дава кутийки. Аз започнах, тук има стрелбище. А. Моля, толкова бързо. Оле, чакай, той... Какъв е той мап, бе, за бога, затова ли гласувахме? Оле, майко... Пичовете сигурно са избрали най-гнусното нещо, което е съществувало някога като карта. Не, не чак то... Дроп! Дроп! Чакай, играя! Така, време е да ходим за дропа. Гледай го какъв е, бе! Гледай го какъв е! Взех нещо! Вие играете на Infected. Взех два ключа, хе-хе! Модел кредитки и 5 кредитки. Мале, той 5 кредит, той 5 кредит обаче е много скъп, 500... Взех едни 1000 точки само. Донейтър поинт съм. Оле-ле! Еми виж, успях да намажа два хубави ключа. Чакай, че този дойде за мен. Ааа... Братко! Моля те! Ааа... Чакай, ще ти клякам, моля те! Съблечи се веднага! Съблечи се! Чакай малко! Съблечи се веднага! Добре, няма да си пусна само third person-а. И чакай да си пусна third person-а, така. Удивителна, 3P, така. Сега се събличаме, няма проблеми, събличам се. Просто моля те, остави ме на мира. Ето, събличам се. Моля те. Айде, тръгвай си. Този си помислиш, че е добър и затова спрях при него, защото ми хвърли някаква работа, човек. Хвърли ми тази табелка и си викам, че иска да сме приятели и спрях до него и той се заби в мен. Защо си такъв предател? А ти си и българин. А, чакай да си сложа дрехи. Познай кой не е педо отново. Съблечи говедото. Това звучи много зле. Както и да е. Така. Къде си? Опитах се да се кача на покрива, на това не се получи. Ела отзад на ресторанта. А, разбрай как се качваш на покрива. Брат, аз как паднах въобще? Мисля, знам как го направих, ама защо го направих? Така, някой изрева много тежко. Аха! Харесва ми как мислиш. Стой малко. Кой какво мисли? Така, от това на това. Аз съм на дървото. Дроп! Браво, че си на дървото. Как се качвате върху тия покриви? Падни. Пет кредит! Не! Взеха ми 5 кредита, човек, разбираш ли, беше пред мен! Брат! Мале гигантски стич, искам да си го усиновя. Къде си? Айде да бягаме на някъде. А, ние сме май в оръжейната. Помощ. Така. Така, моля те, покажи ми как се качваш върху таваните. Ето тук от стълбичката, брат. Да, от стълбичката и после как се качваш на самия покрив. После на самия покрив? Аз мога. От тук ли? На самия покрив, да. Ето така. А, добре. Така ли? Паднах, чакай, ела! Аз успях този път. Да, ти успя, аз паднах. Така, знаеш какво? Тия как викат. Аз отивам на покрива на ресторанта. Аз, ето тук, на детската площадка. Ти ли се опита да се качиш върху лампата? Да, това ще направя. А, перото е там, да знаеш. Къде? Какво е означава ето там? За теб тръгна! Оп. Айде, на тръвопоста съм и аз. Еми аз оставам тук. Това не е тръфопост. Кое? Това е лампа. Не, не виждаш и до нея. И това пак е... Това е стълб, бич. Добре, прав си. Тръфопостът е съвсем друго нещо. Да, знам, че е друго нещо. Може ли сега просто да дойдеш и да... Не мога, защото педлото е при тебе. А дроба пада точно и тука до това златно дърво. И аз се моля на Господа ми пусти отново. 5 кредит, моля ти се. Аз няма да слизам за кредит. Даже искам да проверя нещо. Мале, той стич защо е толкова гигантски? Нещо гръмна, педото умря! Чуп, супер, спечелихме. И познай кой отново не е за 110. Свършихме ли, докато съм минимизирал? Да. Добре, аз се качих на покрива. Дроп! Сладурски дроп! Сладурски дроп, ела бързо!
Ами аз съм мъртъв, то аз не мога. Как го взеха, бе? Еми, горкият, аз чао. Брат, готов съм. Как всеки път ми вземат кредитовете пред очите? Не знам. Аз влизам и ще пия сокче. Буквално, виж, застарал съм по този бар плод. Така, бях отвънка, изглежда много по-светло, отколкото отвътре. Ами то може, ама въпросът е, че не се виждам. Виждаш, аз смисъл да, не се виждаш, ама ако те погледне през прозорец също ще се види. Той има втори етаж. Отиди на покрива, да, има и трети, в смисъл таван. Ааа, това не го знаех. На тавана се качваш, като се качиш през всичките покриви. Давай, виждам, така. Оп. Но тия моля се кача. А, това верно няма тръбопост. А знаеш какво, бях си помислил, че кофите за Букук са тръбопост, мамка. Не видях, че са кофи, бе. Ето там е доста яко. Качи се на... Качи се на... Въй! Какво си ти, бе, пич? Ще биди туалетна, не виждаш. Ама неговия стич го следва. Да, защото му е пет. И той се сменя, той си сменя скина. Той го е направил да му се сменят автоматично скинчетата. Да скоча ли до... това там? Изчакай просто дроп, най-лесно. Еми... даде, ама... не ми се седи на едно място. Фризнал. Оооо, въй, аз съм Спайдърмен, брат! Беше ми фризнал. Никакъв Спайдърмен не си, ти си... жунглёрмен. Педо те убил само 6 човека, какво правиш? Ей, дебел! А, той се телепортира, въй как лагва, а и той ще бъде кикнат според мене. Гери сега! Айде де! Авада кедавра! 3, 2, 1, бум. Няма да успееш. Но! Обря! Аааа, взех някакви неща, но нямаше нищо яко. Влез в кръка на бебето. Чакай. Чакай да си ги активирам. Влез в кръка на бебето. 100 точки, не виждам бебе, бе, брат! Добре, аз само ли виждам бебе? Явно! Ти си заразен вече от това бебе! Не, аз го... имам гигантско бебе в средата на всяка карта и това мисля, че е защото... аз вече имам отключено бебето. Това е проклятието! Да имаш бебе! Но буквално виждам на всяка една карта в средата бебе. Аз за това ти се чудя... ох, какво направих? За това ти се чудя... къде ми казваш, че има бебе, брат? Никъде до сега. Е, например, в градинката между 4-те квадрата има бебе при мене. Не, защо не мога да се кача? 5 премиум точки, играта. 45 премиум точки имам вече. Ей, мизерник. Знаеш кой, аз ще отварям кредитове, като събера точките, които ми трябват. А, аз ако седя и тука, на баш няма да дойде никога. Dance кредит не ми трябва. Trial кредит не ми трябва. Model кредит. Model кредит или pet кредит? Ето го педото, здравей! Здравей! Не, pet кредит не ми трябва. Ма той дори не се опитва да ги убие! Убил е 5 човека, милия! Еми, за жалост няма да завършим годината като педо. Монстър имаше тази чест, но нека видим дали през следващата ще продължим с играта. Разбира се, ако видеото ви е харесало, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!